Здравейте, мили деца! Днес ще се потопим в царството на животните, което е изключително голямо и интересно, а ние сме си говорили за него и друг път. Ще започнем с една позната за вас детска песничка, за да си припомним някои от животните, но искам да слушате много внимателно, защото тя ще ни трябва и за след това. Искам да запомните кои животинки се споменават в песничката. Ако трябва, може да си ги запишете. Аз съм малко котенце, кой не ме познава. Правя той, което мяу, всяко коте прави. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Аз съм малко кученце, кой не ме познава. Правя той, което бау, всяко куче прави. Бау, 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 бау. Бау, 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 бау. Аз съм малко пиленце, кой не ме познава. Правя той, което пи, всяко пиле прави. Пи, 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 пи. Аз съм малко бръмбърче, кой не ме познава. Правя той, което бръм, всеки бръмбър прави. Бръм, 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 бръм. Аз съм малко мишленце, кой не ме познава. Правя той, което цвър, всяко мишле прави. Цвър, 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 цвър. Аз съм малко агънце, кой не ме познава. Правя той, което бе, всяко агне прави. Бе, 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 бе. Аз съм малко жабченце, кой не ме познава. Правя той, което квак, всяко жабче прави. Квак, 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 квак. Аз съм малко щъртелче, кой не ме познава. Правя той, което трак, всеки щъркел прави. Трак, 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 трак. Аз съм малко патенце, кой не ме познава. Правя той, което па, всяко пате прави. Па, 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 па. Така, това беше песента. Надявам се да те слушаме внимателно, защото сега е време да кажете за кои животни сте чули. А да разберем и за новата тема, която ще вземем, която разделя животните на две групи – диви и домашни.
Искам да ми кажете от тези животинки, които чухте в песента, кои са диви, кои домашни. Да видим дали ще може да се ориентирате в новата тема, преди да я започнем. Дали ще може да познаете. Ето я и нея. Това е плана на урока. Запишете си в тетрадките днешна дата, 1.11.2024 година и работа в клас. Планчето е много кратко. Заглавието на урока – Царство на животните, диви и домашни животни. Първа точка е диви животни и с тиренца отдолу искам да си изброите факти за тях, какво ги прави диви, като тук е съвсем съкратено и събрано, за да ви е по-лесно да имате основните неща. Аз съм сигурна, че вие ще успеете да си ги свършите. Първото тиренце е живеят свободно в природата. Следващото обитават гори, полета и реки. Трето тиренце сами осигуряват храната си. След това намират си или си изграждат убежища. Предпоследно тиренце сами отглеждат малките си. И последно за тази точка е пазят се от врагове. Ако някой нещо не е успял да запише, може да си го види на презентацията, на слайда, на екрана. Така, продължаваме с втора точка, която е за домашните животни и така и е наименована. Първо тиренце към нея е зависят от грижите на хората. Второто, човекът им дава храна, подслон и закрила. Следващото тире отглеждат се в двора или в ферма. И последно плана ни, четвърто тиренце, домашните любимци живеят у дома. Сега бих искала да отворите учебниците си на 26-та страница, ако все още не сте го направили, защото там е и днешният урок. За животинките там ни е показана повече информация, по-подробно, затова бих се радвала двама от вас, ентусиасти, по желание да ни прочетат, като единия ще бъде за дивите животни, която е дадена информацията, а другият за домашните. А сега, както виждате, съм ги написала и тук, отдолу под информацията. Има и въпросчета, за да видим колко сте разбрали от нея и какво. Като разбира се, аз ще ви помагам. Ще обсъдим заедно с дигане на ръчичка, който има какво да каже и иска да се включи по дадения въпрос, може да го направи. Първият въпрос е: каква е разликата между дивите и домашните животни? Имаме си и в плана написано, също може да си погледнете каква е разликата и факторите, кое прави едните такива и другите. Да, точно така. Вторият въпрос е: какви животни се отглеждат от човека? Но искам да дадете и примери. Не само да ми кажете какво ги прави домашни и отглеждани от хората.
Това искам да ми отговорите как хората се грижат за тези домашни любимци, които си отглеждат. И какво ни дават те. Също така. И последният въпрос е: има ли животни, които живеят близо до хората, но не са домашни? И също искам да ми посочите примери. Това беше от тази страница в учебника. Сега обръщаме на следващата, 27, където са ни и задачките. Първата от тях е да ми кажете кои от показаните животни са домашни и кои диви. Но това ще го направим малко по-трудно, така че ще работим първоначално самостоятелно. Като искам всеки от вас да си направи в тетрадката две графички или табличка, да си раздели тетрадката на две и от едната страна да напише диви, от другата домашни и да си напишете отстрани в полето, това е първа задачка. Ще ви дам малко време, за да си помислите и да напишете кое животно от дадените тук на картинките към коя графичка принадлежи. Бихте сложили. И след това ще обсъдим и ще ви покажа как трябва да ви изглежда табличката. И кое къде седи. Всъщност. Ето и как съм ги подредила аз. В графата диви животни са връбче, жаба, вълк, пчела, таралеж и катерица. Ето тук може да ги видите от тази страна, от която е на табличката. А от другата страна при домашните са коня, кокошката с пиленцата, кравата, папагал и заек. Интересно ми е да видим вие как сте ги подредили. Така че ще